изцяло завърши продълбочаването на трасето на река Добричка от моста на улица Калякра през околовръстния път и до землището на село Врачанци. Като след моста на околовръстния път, всъщност до село Врачанци, всъщност то беше изпълнено много трасе, тъй като там беше всъщност на място на разлива, който беше един километричен разлив, вече има ново трасе. В рамките на около една седмица правихме подробна така инспекция на всичко това, което всъщност беше извършено на етапи по това трасе на оттока, продълбочаването, това, което съществуваше с някои корекции, които сега в момента се може да направим. Но в този си вид вече продълбочаването е факт и отвеждането на водата в рамките след, буквално казвам, след село Врачанци в посока към почти до пресвателната станция е факт. И всичко това, всъщност, знаете, се извършваше като дейност, като част от аварийно-възстановителните работи след бедствието от месец юни.